Здравейте! Днес ще ви представя новата варица Fuelstar Venom River Crank. Venom River Crank е новият представител на серията варици с безкомпромисно качество Fuelstar Venom, който допълва гамата с концепция посветена на риболовът с воблери. Моделът включва най-добрите компоненти и предимства на най-новите технологии в бранша, като тук бланката от високомодулен Toray нанокарбон е комбиниран с Fuji SIG водачи с супер нисък коефициент на триене. Бланката от Toray нанокарбон предлага уникална комбинация от твърдост и гъвкавост при изключително малък диаметър, благодарение на който може да се възползвате от безпрецедентното ниво на контрол по време на удар в съчетание с перфектен кастинг и отлична игра. Макародържачът е Fuji DPS Plus Carbo Plus, при който контактът с бланката е директен карбон с карбон, без междинни уплътнения, които да погасяват трептенията. Това допринася за подсилване на чувствителността на пръчката и отчитане на най-плахото кълване. Визията на Venom River Crank радва окото с детайлната X-волен оплетка с шайни ефект и стилната комбинация от черен лак, дискетените елементи в цвят злато и контрастните бели надписи. Варицата се предлага в луксозен неопренов кълъв с велкро закопчаване и разделител за отделяне на двете снатки една от друга.